Здравейте хора, ние сме DJ Mix и MoltenBG и Марточката. Да. Това е нашия сървър. IP-то ще бъде написано в описанието. Да, този клип ще бъде качен в профила и на двама, и на DJ Mix, и на Мози. И на MoltenBG. И на MoltenBG. Скелет ще си купува нещо от шопа. Да, запътва се към Enchanting Table. Скелета иска да се енчантни лъка. Да, ама е тапак и аз го убия. Добре, нека да го убим. Това е нашия шоп. Виждате. Леко, не, остай си. Да, режете го. Виждате, тук броните. Да, това е шопа. Това е шопа, го убихме го. Скелета ни продава. Значи колко крадеш, така сега отиваме в PvP-то. Да. Накрая на сървъра може да се изпоби малко. Да, това е нали спауна. Не е ли накрая на клипа? Не е ли накрая на клипа? Виждате, цъкате бутон и нещо се бъгна и телепортва. Това е PvP-то, тук има айтами, ето тук искате ще ги покажем. Какви са? Да, виждате ги. PvP-то е направено така, че да не може да се излиза от него. Да. За жалост. За ваша. Трябва да умрете, за да излезете от PvP-то, тъй че по-добре не влизайте. Иначе само ще ви украдат айтемите. Това ще е. Нищо друго. Да. Или като ако си оставите айтеми, че ви експито ще измени. Да, нещо такова. Най-хубаво си частници, някакъв булк или нещо. Само дете не можете. За какво да не могат? Книгата моли да се енчантва, бе. Че да. Да, бе. Така. Добре да си да. Ако умрете си на загуба. Да. Това е нашото PvP. Това е спауна. Добре, чакайте, ще го направим ден. Вече спауна го показахме. Нищо. Трябва пак да го тук има портали, които аз в момента снимам. Това са за байм в това. В горичка. В горичка. Това е за джунгъл байм в голяма джунгла. Това е за сноу байм в тези в снеговиците. И това е в пустинята. Да, това е в пустинята спаун в една от тези пирамиди. До която има село. Добре. Който се добара до селото. Пирамидата си никой не трябва да я бара, пък който се добара до селото, си го взима там, го прави каквото си иска. Добре. Само да не го чупи, да не го грифа. Да си седи там за красота. Той има две или колко са къщи. Да. Ми бърна нищо. Това ни е сървъра, някакво друго да ви показваме. За сега това е, от вчера сме го почнахме. Да, вчера започнахме да го правим. Мапа не е копиран от никой. Лично измислени от нас. Да. Това значи, че е лично по наш дизайн. Ние сме си го мислили. Честно. Ето, ако вместо да излизате там, защото ние сме на средата на океана ни платформичката, вместо да излизате и да плувате, използвате и боя. Да, използвате някои от тези порталите. Избирате си някакъв банк, където си искате и отидете. Аз ви препоръчвам на горичката, мен той е най-много смаки. Добре, ако искаш, айде да покажем къде ще ги спаунат. Значи влизаме, нещо се бъгна. Да. Тук възпаунвам, като влезете в прегоричката. Ето. Може да ми видите от там минимапа. Ето, горичка. Аз отивам да им покажа джангълвуда и джангъл байма. Това е джангъл байма. Аз направо с телепорт до него, че не мога да изляза от портала. Така, ето. Да, бъгна за сървъра, за което се извиняваме. Вижте какъв маняшки портал сме измислили под формата на емблемата на Assassin's Creed. Не чак под формата. Докарва. Добре, тъй като не може да влезе в портала. Аз влязох и излязох. В принцип се бачкат, но нещо, сега сигурно ще снимаме. Аз влязох и излязох. Сега да идем в Snow Biome, който е много гаден. Що не написахме спаун между другото да излезе? Аз го написах.
Аз този много бая, не искам да ме накарам да реши вече, обаче няма кефи, изобщо. И мен има кефи, както искате вие Ама решавате. това е ваш избор. Да. Да. И отново са бъгна скапания сървър. А може да идвате тук само, ако искате да си опитвате кучета, защото тук... Има най-много. Те кучета. Спам. Та, И други... сега Ариф Дезърт, Дезърт. трябва да им покажем. Да, дезерта. И на мен ми са бъгна. И на тебе. Ами защото нямаме екип, затова не са буква, така ето спамаме в... Да, в пирамида, на средата на пирамидата. Да, ето тук аз съм в момента навънка. Ето Добре, това е чакай, аз се пирамидата. върна. Какво? Ето не сме направили ние. А пък ето там е село. Виждате на минимапа, там е селото. Да, ето го и Его. селото. Ето го само, моля го две къщички, някаква по-малка. Моля, зеленчуците там, ядницата може да ги вземете, обаче после пак трябва да си ги посеете, за да могат и другите хора да взимат и да не грипвате къщите. Може, ако сте първи, примерно, тук и никой не е взел къщите, може да оседнете в някои от тях. А, те са като някакви като под найем, само дет ни плащате на Да, взимате ги от вилиджърите. Ето и тия шматки, ето където. крадете им ги. Крадете им ги, да не ви пука. Та, Те са жалки. това е нашия сървър. Ние бяхме DJ Mix и Molten PG. Има ли точката? Да, Да, има има точката. Влизайте по-често. Да ви кажа само, не просете геймоди и такива глупости. Ай, Пито, ще бъде... Прочетете, о, чакай! О, Той да. може да ви ги покажа, обаче аз ще ви покажа ето къде те правилата. Ето тук са написани на английски, Направо да ви го покажа на български. а пък Да. тук са Виждайте. написани на Забавлявайте БГ. се. Ай, Пито, ще... Не псувайте, не крадете, не спамете, не рекламирайте други сървъри, не използвайте хакове, не досащате на играчите, не копирайте идеи, не искайте айтми, не искайте оп, не искайте геймод, разбира се, забавлявайте се, това е правило. И Нали, ай, Пито, ще бъде описано там в описанието. да. Да. Това е нашия сървър, казва се Firecraft, за тези, които не знаят. То май никой не знае. Та, Не сме копвали идеи от никъде. казахме го вече, виждате, фонтанчетата приличат на усмивки. И влизайте в сървъра и Играйте по-честичко. са кефети. Да, това Айде, беше от чао. нас.